Задавам абсурдни въпроси, свързани с водата, част първа. Какво би станало, ако водата тече нагоре, а не надолу? Не трябва да е така. Ще трябва да се викат хора, които разбират от такива неща, да го оправят. Не знам. Когато попитате рибите дали пият вода, те как ще се почувстват? Аз не съм риба, аз съм овен. Те рибите са много добродушни хора, докато ние овен сме властни хора. Няма не искам, няма не дей. Ставам злодей. Как биха се чувствали? Сигурно добре. Те са във водата. Ако водата беше невидима, как щяхме да я намираме, за да я пием? По същия начин, с удоволствие. Ама ние нямаше да я намираме, защото не я виждаме. Щяхме да я усетим. Вибрационно. Тя е само невидима, ще да мокри ръцете, така мисля. Ще отворим уста към небето. И тя ще падне. Да. А ако водата вали нагоре, тя няма как да падне към нас. Така ще направим, ще отворим уста надолу. Ако водата можеше да говори, какво щеше да ни каже, когато я изливаме? Много добър въпрос.